Вярвате или не, най-често задаваният въпрос към мен като професионален гримьор е да препоръчам бюджетен и все пак хубав фондьотен. И днес смятам да направя точно това. Тук съм, за да ви покажа два продукта от българския бранд My Healthy Fusion. Продуктите са създадени от натурални масла и с много хубав и изчистен състав, като Inchi Beauty им дава 18,8 от 20 оценка, което е изключително много. Като първа стъпка ще приложим BB кремът, а след него ще използваме и техния течен хайлайтер, който е подходящ за всеки тип кожа. Забравих да спомена всъщност, че BB крема е адаптивен и в опаковката има бял цвят, но когато се нанесе върху кожата, той се адаптира към нейния цвят. Ето така изглеждат продуктите извън опаковките. Сега ще тестваме и двата и ще видим колко добре ще се представят на моето лице. Слагам си малко от BB крема и ще сложа, може би, една помпичка и от хайлайтера, за да не стане too much. Смесвам ги леко на ръката си и ги нанасяме върху лицето. Консистенцията наистина е супер лека. Изобщо не се усеща като фондьотен, няма този гъст ефект и това усещане, когато се нанася. Много добре се вижда хайлайтера, много добре озари кожата ми. Аз много харесвам този ефект на озаряване. Не всички дами, разбира се, го харесват. Ако вие не сте му фен, може да нанесете само BB крема, без да го смесвате, както направих всъщност аз. Много добре изравни тена и смятам, че наистина се адаптира добре. Имайки предвид, че аз съм доста бяла, ми харесва много. А този ефект на озаряване е просто страхотен. Така кожата ми изглежда по-чиста и по-здрава и аз много харесвам всякакви продукти с такъв ефект. Какво мислите?